Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CTV Playground. Как се казвате, момичета? Мартина и Габ. Габриел. Ти си Мартина, тя е Габ. Да. Добре, коя песен си избрахте? На Шон Пол, Got to Love You. И кого ще поздравиш нея? Дани. Кой е Дани? Да, Дрифта. Дани Дрифта? Да. Запитам ли, Шон викат Дрифта? Ми, няма нужда. Няма нужда, това гаджето ли ти? Да. Какво ще му пожелаеш? Много да ме обича. И да внимава с Дрифта. Да, и внимава с Дрифта. Добре, ти кого ще поздравиш? Станислав. Станислав... Дрифта. Мрифта. Велев. Станислав Велев, това е твоето гадже. Не. И ще става ли? Да. Не знам. Искаш ли? Искам. Да, ще стане. Добре, какво ще му пожелаеш? Той. Той си знае. Hotspot. Hotspot.